James и Реб Браун в американския филм «Уличен ловец». Участват още Джон Легуизиамо, Велари Петифорд, Фрэнк Винсент, Том Райт, Ричи Хеванс и други. Бари Песман. Монтаж Мери Хайки. Оператор Фил Фармак. Сценарий Джон Галагър и Стив Джеймс. Продуцент Дейвид Гил. Режисьор Джон А. Галагър. Какво ще кажеш, партньора? Ще се справим ли с тях? Increíble, hombre. Está chéverísimo. Come on, come on, hurry up. Обърдайте. Стой мирен. Какво става, Анджел? И тук ли довлече скапаните си момченца? Прибирай си хората и се умитай. Закачиш ли ги, ти си извън играта. Разбрали ли, буклук такъв? Я чакай да отгадна. Дошъл си на гроба на майка си и случайно си нарушил нашата територия, нали? Това е много глупаво, амиго. Глупаво, а? Ти мен ли ще наричаш глупак, бе? И то пред приятелите ми. Добре, да, няма значение. Имаш право, защото сега ще умрете. Тъй, че наистина няма никакво значение. Всичко хубаво, хайде и стрепете буклуците. Кавронис! Ей, Луи, искам да се запознаеш с един мой близък приятел, полковник Уолш. Отбавам.
Nice. Много хубаво, да. Впечатлен съм. Превърнал си моите хора в сериозна бойна единица. Заслужи си парите ми. Не ме докосвай. Добре, бе. Добре. Има нещо много по-важно от парите. То е вкусът на триумфа. Екстаза от славата. А това е нещо много ангел. За мен богатството е, че съм с теб. Разбира се. Сега какво ще правим? Има още един обект за премахване. Е, желая ти успех. Ейнджел, не стреляй! Нямам пистолет. Не, чакай, искам малко да си поиграе. Първо ще си поиграе, после ще го убиеш. Ейнджел, не дей. Трябва само да поговоря с моя старец и той ще ти плати. Ще ти даде каквото поискаш. Честна дума. Не ще си плати, ами и ще пее. Ще плати за това, че си ме нарекал глупак, шибаняк такъв. Съжалявам, извинявай. Моля те, не ме убивай. Ще убие и тъпия ти баща и ще му се изпикае на гроба. Той ще ти даде всичко, което поискаш. Наистина, честна дума. Ти харесваш ли полковник Уолш? Алуи? Той е гаден наемник. Бил е в Ангола, Бейрут, Салвадор. Превърнал е скапаните ми Диаблос в истинска армия. Лигли такъв. Страх ли те, а? Кажи бе. Да, ужасно ме е страх. Не ме убивай. Моля те. Не искам да убирам мама му стара. Кълна се в Господ, че моят старец утре ще ти откъсне топките, ако ми направиш нещо. Млъквай. Моля те, не дей. Не дей. Ейнджел, не дей. Господи. Този град ми принадлежи. Не дей. Голяма каша за бърка, Ейнджел. Твоите хора са големи боклуци, защо не почистиш? Какво е това под дяволите, негърски купон ли? Това приятел не беше ли Луи Романо, а? Да, той е. Знаеш ли, неговият старец ще бъде страшно бесен. Да му вземеш кокаина, да убиеш сина му, единствения му син. Знаеш ли какво? Направи ми услугата и просто ела с мен. Сега за теб е по-безопасно в затвора, отколкото на улица. Логан факен Блейд. Логан Блейд. Майната му на стареца същото се отнася и за теб. Хей, Ейнджел. Нали знаеш, ти имаш да вършиш работа, аз също. Та... Идваш ли или как? Ти си бил голям тарикат, бе. Стоиш тук с празни ръце и очакваш да ме бутнеш просто ей така в пандиза, нали? Браво, бе, страшен си. Чакай, много ме е страх. Виждаш ли? Виждаш ли колко ме е страх? Да. Мънч, долу. Ще лудуваме ли още, Ейнджел? Ще опиташ ли, достатъчно ли съм добър? Идваш ли? Не позволявай на шибаното си куче да му хапе. Мънч не хапе хората. Направо го изяжда. Подкрепя.
подкрепа на опитите за прекратяване на трафика с наркотиците, днес президентът предложи още едно увеличение на помощта за Колумбия, Боливия и Перу. В преща си пред Конгреса президентът настоя да се води настоятелна и безмилостна война срещу наркотиците както у дома, така и зад граница. Той изрази убеждението си, че този проблем ще бъде може би най-големия за нацията през 90-те години. Беше споменато, че по-голямата част от американците употребяват наркотици, закупени на улицата. Всички съвестни граждани бяха призовани да сътрудничат на властите, като съобщават имената на търговците на наркотици в най-близките до тях полицейски участъци. Не ме докосвай, мъзник такъв. Зад гърба си имам цяла армия. Ще разбера къде живееш и ще ги избия всичките ти роднини. Пуснете ме! Вие не подозирате с кого си имате работа. Имате семейство, нали? Имате, разбира се. Ще ги избия всичките, децата ви, майките ви, бащите ви, кълна се в паметта на майка си. И вие сте същите негодници като бащите си. Хайде, пуснете ме. Пуснете ме под дяволите. Никаква самоинициатива. Там на улицата аз съм шефът. Аз ще вадя желязо. Ясно ли е? Да, сър. Познавате ли този човек? Логан Блейд. Дяволски добро чинге. Ей? Разправят, че му устроили клопка. Беше си подал оставката, но пък и в някакъв случай не иска да се превърне в секач на монети. Господи, но след като е невинен, защо не е останал в служба? Защото шефовете решиха, че бил недисциплиниран. И аз не мога да кажа, че нямат никакво право. Той винаги си е бил вълк единак. Но ти можеш много да научиш от него. Браво, Логан. Криеха Анджел от месеци насам. Веднага ще ти издействам наградата, още утро сутринта. Точно това най-много харесвам от тези приятели. Винаги схващаш най-главното. Чувствата ни са взаимни. Какво ще правим с нашия Анджел? Ще го изпрати в градския затвор. Този път ще го заковем. Трафик на наркотици, плюс подозрение в убийство. Само това му стига. Е, нали знаеш, невинен е, докато не докажеш обратното. Можеш да си имаш каквито ти искаш обвинения. Да, както при Романо. Какво ми носиш? Масово клане. Луи Романо и още 6 от неговите юнаци са натръшкани в гробището. Оръжия? Автоматични, разхвърлени са навсякъде. Да, доста голям шум се вдигна. Ти беше ли там? Мислих, че никога не ще ме попитате. Добре, да сега те питам. Приятелите на Анджел му помогнаха и изпълниха си дълга към него. Съвсем по-армейски. Един от тях беше наемник. Наемник ли под дяволите? Ти с кого мислиш, че се бодалкаш? Чакай го, стои го да говори. По-добре провери за някой си, дето се казва Уолш. Биш член на специалната сили, Анджел го нарече полковник, но не мисля, че е бил в армия. Сигурен ли си, Логан? Абсолютно. Е, много хубаво. Романо срещу Диаблос. Благодаря ти, Логан. Ще поддържаме връзка. Чакай малко. Къде си мислиш, че отиваш? По-добре успокой партньора си. Слушай, ако знаеш още нещо, мистър, по-добре е веднага да го кажеш, защото ще те обвиня в умишлено затрудняване на правосъдието. Спокойно, Уелман. Аз ще поговоря с Логан. Нямам доверие на този тип, капитане, да знаеш. Аз пък го познавам от много време и му вярвам. Нито не го харесвам, нито пък поведението му. Той да не се мисли за някакъв проклет отмъстител. Ти да не би да се страхуваш, че ще ти отмъкне славата. Не, аз. Абе, вие нямате ли си работа? Много, капитане. Хващайте се тогава. Хайде, Уелман. Блейд. Не си мисли, че можеш да си правиш каквото си искаш, само защото някога си бил занаят. Разправят, че си имал влиятелни приятели. Аз пък ти казвам, че ти до сега си успял само два пъти, че накрая ще се провалиш. Ако не внимаваш, пак ще загазиш. Вземи си наградата и не се меси във войната между Рамон и Диаблос. Чуваш ли? You know, Wellman? Знаеш ли, Уелман? You always had a lot of balls. Ти си имал голям кораж. Make sure you don't... Но внимавай да не го загубиш.
Ей, Уелман, той не се шегува. Логан, той е чинге все пак. Вярно. Какво си се захванал с него? Успокой се. Как се чувстваш, каубой? Ти отстрани Енджел в пътя си, а? Слушайте. Той, дето сте му бавачки по неволя, не е просто едно момче. Той има много приятели, които са зине храни майковци. Не храни майковци ли? Ти изобщо не си се променил, Блейд. Все още те гони параноят. Само като предпазна мярка. Звучиш като жена ми. А тя как е? Все още ме дъвче в същия стил. Заслужаваш си го. Като я видиш, да й предеш много поздрави. Добре? И внимавай. Не се притеснявай, ще го закарам този буклук право в градския затвор. Ти по-добре си пази задник, заради мен. Ще си пази задник. Първият ряд. Вторият ряд. Много закъснях тебе. Казах да действаш, Angel. Точно теб имам предвид. Често ли идваш тук? Не толкова често, колкото би трябвало. Слушал ли си я преди? Няколко пъти. Как се казваш? Логан. Аз съм Трейси. Приятно ми е, Трейси. На мен също.
Ще ме почерпиш ли? Да. Какво да бъде? Разкарай се, момиченце, преди да съм те сграбчил. Ще вкараш човека в беля. Виждаш ли оная хубава жена и там? Моята дама. Съжалявам. Да. Е. Може би някой друг път. Може би. Сигурен съм, че би било много хубаво. Добре дошли в дни и нощи, дами и господа. Нека да аплодираме талантливата и прекрасна Денис. Логан. Хайде, бейби, пусни ме. Съжалявам за снощ. Наистина. Може ли да влезна? Само да затворя. Я ми виж риската, всяко маце би си паднало по мен заради нея. Добре, да съжалявам, заслужих си го. Вижте, аз дори не съм и обелил дума на това момиче в бара. Логан, какво общо има момичето с всичко това? Та къде ще ходим тази вечер, при мен или при мен? Изобщо не е смешно, Логан. Ти си лягаш с кучето в микробуса. Денис, отутре започвам да търси апартамент. Не е там работата. Нещата по принцип трябва да се променят. Цялата тази ситуация трябва да се промени. Ти трябва да се промениш. Просто не знам на къде вървим. И преди съм ти казал, че аз съм такъв и ми е трудно да се променя. 5 години са достатъчни. В смисъл, ти си висшист, имаш опит в работата си и би могъл да започнеш нова кариера, ако наистина го искаш. Ти какво предлагаш? Например, би могъл да работиш за сигурността на някоя компания или пък в кабинета на областния съдия. Не. Виж, моят старец беше ченге и аз винаги съм искал да бъда ченге.
Yes. But the force just... Знам, но полицията просто не ме разбра и сега си върша работата, както аз я разбирам. Никой не е съвършен, най-малко пък ченгетата. Но ако мога да разкарам поне един долен буклук от улицата, за да защитя хората като теб, значи си струва. Това е. Много благородно, Логан. Ами аз? Наистина те обичам. Да, докато позвани телефона. Много те обичам. И моментът е твърде подходящ. Хайде, побързай. Ти нали гледаш, те свирнеш, ако има нещо. Най-малкото, ако видиш уличния ловец. Абе, ти се подиграваш, ама ще видиш какво ще стане, ако ни спива. Ще ни спива, ако не внимавам. Моля те, побързай, Уилсън. Стига си се паникьосъл, бе. Не се паникьосъл, само че много бавно действаш. Хубаво кученце. Хубав негодник. Подяволите. Опитали да ми вдигнете микробуса. Обещавам, мистер Блейн, вече няма да правя така. Няма. Аз не съм адвокат, брат. Това е кражба с взлом, а според правилата на Чичо сам престъпление. Моля ви, мистер Блейн. Много ви моля. Добре, тая нощ извадихте късмет. В добро настроение съм. Знаеш ли защо? Защото съм с моята дама. Може да се увериш сам. Хайде, погледни. Нали е красива? Да, много е хубава. Кажи и, че е красива. Много си красива, беби. Кажи и, че е много готина. Много си готина. Сега погледни мен. Как се казваш? Брат, истинското ти. Мелвин, живее по-надолу. Аз ви познавам, бе. Познавам и баба ти. Тя има сестра на име Дайен, нали? Да. Дайен, точно така. Ех, Мелвин, Мелвин. Ще ти кажа какво ще направим. Това път ще ти повярвам. Искаш ли бив джерки? Не, благодаря. Замисли, много са хубави. Нещо стомаха ми не е наред. Странно защо ли? Добре, ето какво ще направим. Какво? Искам да си гушнеш приятелчето и да се занесете до трети участък и да кажете как сте се опитали да ми вдигнете микробуса и че искате да се самоарестувате. Разбрахме ли? Да, разбира се, както кажеш. Вие сте дълнопробни по природа и внимавайте, ако извъртите някой номер, ще ви намеря. Кучето ми ще вечеря с вас. Запознахте ли се с него? Да, хубаво куче, нали? Много хубаво. Кажи му, ти си хубаво куче. Ти си хубаво куче. Разбрахме се, нали? Ще тръгваме, мистер Блейд. Разбрахме се, нали? Без съмнение. Давам ви честната си дума. Какво ми даваш? Мистер Блейд. Обещаваш? Защото аз ти обещавам. Няма нужда да ходиш в участък. Благодаря, мистер Блейд. Още не съм свършил. Ти още ходиш на училище, нали? Последна година? Да. Имаш ли намерение да завършиш? Вала Викториал. Ще дойда на абитуренския ти бал с баба ти и с сестра ти. И ще искам да ти видя дипломата в ейта ръка. Ясно ли е? Обещаваш? Обещавам, мистер Блейд. Честна дума, обещавам.
Изчезвайте сега. Хайде. Не забравяй какво ти казах, Мелвин. Аз също съм по улиците. Мистер Блейд, доверете ми се. Довиждане. Много си красива, бейби, наистина. Много си красива, бейби. Трябва ми се, че кучето ревнува. Не, само така изглежда. Логан, пак звъни. Не се притеснявай, мила, просто ще им кажа не. Не. Сега затвори. Логан, ела незабавно в кабинета ми. Ралф? Не дай така, ще се видим утре сутринта. Енджел е избягал и 9 ченгета са мъртви. Идвам веднага. Денис няма как. Трябва да отида. Нашите не са имали никаква възможност. Всички ли са мъртви? Вдигнали са ги във въздуха от засада. Участвал е той, Уолш. Вижда ли ще можеш да го откриеш по улиците? Добре. Трябва да си видял още нещо на гробището, Блейд. Уелман, ще престанеш ли? Добре, ще ти се обади по-късно. Логан, видя ли още нещо? Казах ти всичко, Райли. За Бога, не му вярвате на тоя. Достатъчно, Уелман. Блейд от нашите, забрави ли? Том казвате, капитане. Да, казвам, а сега се захващате за работа и двамата. Нали си даваш сметка, че сега може и да не ти изплатят наградата? Майната и на наградата. 9 мъртви ченгета, освен това се занели ми беше и приятел. Това вече се превръща в личен въпрос. Съжалявам, бейби. Не ти ли писна? Денис, загубих приятел тая вечер. О, скъпи, съжалявам. Слушай, ще трябва да поработи до късно. Ще кажа на момчетата да те закарат у дома. Става ли? Благодаря ти, скъпи. Ще ти липсвам ли? Да. Добре. Силните ще изоставят слабите, слабите ще бъдат лишени от техния Цезар. Ние сме силните, а те са слабите. Този град ни принадлежи. Тази нощ го доказа неопровержимо. Превърнах ви в боен отряд. Екип, който мисли като един мозък. Като моя мозък. Както Александър Велики е повел армията си на изток, както Чингис Хан останал равен по силата на бог Танкра, аз ще ви поведа към слава, която не сте виждали и в най-големите си мечти. Имаме много работа през следващите 24 часа, така че всички да почиват. И никакви мацета, ясно? Свободни сте. Наистина добре говориш. Ще ми се и аз така да можех. Като свърши всичко това, помощ ще искам само от Господа. Ела с мен за малко. Защо? Какво има? О, сигурно е за онези 20 кила, нали? Следващия път ще осигуря 100 кила, кълна ти се. Не става дума за наркотиците. Те не ме интересуват. Можеш и коне да крадеш, ако искаш. Работата не е в парите. След като не е във всичко това, тогава какво е по дяволите? Става дума за триумфа на волята. Ела с мен, Ейнджел. Ама за какво? Да си поговорим. Само да поговорим.
Какво мислите за този полковник, а? Бива си го. Видя ли как прецакахме ония момчета? Добре да, ама нека да ти попитам. За какво говореше от тебе по дяволите? Дори и сега не мога да разбера. Абе и аз не знам, ама не ме интересува. Сега имам повече пари от когато и да било преди. Ще правим това, което ни казва, и ще имаме още повече пари, коли, жени, да, жени. Като свърши всичко това, ще си купя един остров в Карибския басейн. И аз ще си купя остров на някоя хубаво местенце, например Швейцария. Вярно, мой човек, това е много хубав остров. Ще има и много жени там. Знаеш ли, аз много харесвам на ето пее Фрос. Ще ти покажа, що за мъж съм. Да нямаш личен проблем или нещо такова? Казах ти да не ме докосваш. Извинявай, забравяй. Загубих си времето на гробищата. Загубих време и когато те освободих. Не на това съм те учил. Не е професионално. Ти трябва да си на штрек по 24 часа в денонощието. Цезар е поставил стража покрай всичките си центуриони, докато се е борил срещу варварите. Нищо не знам за този Цезар, пък и аз не съм такъв. Трябва да съм сигурен, че ще следваш заповедите ми. Това не е никак лесно. Ще контролирам този град, с или без теб. Ако пак ми загубиш времето, аз теб ще загубя. Ясно ли е? Да. Ще го направим заедно. Радвам се, че се разбрахме. Здрасти, партньоре. Как си, Джим? Бива, нали знаеш? Как е, Дени? За моите години не се справям зле. А твоята как е? Все още ми се сърди. Не знам дали си наясно, но този град се разпада. Миналата година на 6 пъти ме сгащаха. Тогава носих бейсболна палка. А сега ми се налага да нося ей това. Имаш ли разрешително? Нямам. Ама ти много добре знаеш какво значи насилие. Този град се превърна в магазин за наркотици и става все по-зле. Сигурно ще трябва да си купя базука или жълт танк. Чули какво е станало с нощ? Пише го във всички вестници. Точно за това съм дошъл да поговорим. Търсиш убийца на ченгетата? Да. Кажи, знаеш ли нещо? Но да си остане между нас. Дадено. Еди е видял всичко, но не е ходил в полицията. Значи лудото момченце, а? Е. Той ще бъде следващата ми спирка. Благодаря ти, Джимми. Кой е по дяволите? Мама му стара, Блейд. Ще ми докараш някой инфаркт така, бе. Защо не позвони? Звънях и то в продължение на 10 минути. Но разбира се, с тези две млади хубави момичета. Как сте, момичета? Чудесно. Така и изглеждате. Не мога да ти се сърдя, че не ми отвори. Това си е жив злом, мой човек. Защо така? Ами тогава ще почакам другите ченгета да се довлекат и да те арестуват за малката търговийка, която въртиш. Аз съм бизнесмен, който се старае да живее по-американски. Нали ме разбираш? Много добре те разбирам. Бихте ли ми извинили за няколко минути? Ще не останеш да си поиграем? Да, има достатъчно място, че си играем, че чудовка. Стига глупости. Тък му щехме да правим нещо ясно с моите дами, ти на хълта и ми развали стила. Минимум 5 години ще ти лепнат.
Поддържам леглото топло, скъпи дами. Трябва да си поговорим. А какво ще стане с компакт дисковете? Ти ми обещай, има микроволнова печка. Има и вирол. Нека да поговорим за това по-късно, а? Но следващите ще обещая яхта, сигурно. Не е вирола. Слушай сега, червей такъв. Мога да те унищожа само с един телефонен разговор. Така че внимавай. Искам да ми кажеш истина. Какво видя с нощи? Добре, но само на теб ще кажа, защото ти си свестен. Започвай да пееш. Тия приятелчета не се шегуват. Направиха всичко на пух и прах. Изгледаше така все едно, че е сцена от филм на Джон Уейн. За Диаблос ли говориш? Откъде да знам, носиха противогази. Нещо друго? Това е всичко. Нищо повече не знам. Къде ти е телефона? Чакай! Виж какво? Ще ме подкрепиш ли, ако се наложи? Нямаш проблеми. Angel е на улицата благодарение на колумбийците. Та игра участват големите момченца. Големите момченца. Сигурен ли си в това? Самата истина. Явиш ти. За какво си дошъл? Да си прибера нещо, Бени. Ти си ми длъжник. Знам. Сещам се всеки път, щом те видя мутрята. Какво? Казвай да какво? Искам да поговоря с Дон Марио. Да си поговориш, а? Просто е така. Знаеш ли какво стана с нощи? Много голяма услуга искаш от мен, Блейд. Бени, аз те отървах от пандиза. Длъжник си ми. Добре, ще те уведомя, когато го уредя. Нещо друго? Не. Значи след това ще бъдем квит, нали? И това ще бъде краят. Не ми развали обяда, моля ти. Квит сме, нали, Блейд? Да. Тогава изчезви от тук, по дяволите. Чао. Къде ми е прокледата пастина? Донесете я, по дяволите, и сложете малко аншоа в тая скапа на салата. Да, какво има? Романо се среща тая вечер с другите мафиоти в неговата фабрика. Как мога да бъда сигурен в това? Има и още нещо? Слушам. Блейд. Нещо ме притеснява този тип. Ти си Чингет и трябва да се погрижиш за тази работа. Той може да открие връзката ни. Наричат го уличния ловец. На секирата се отвръща с секира. Премахни го. Какво става, господин полковник? Дадей да ми пушиш таят. Извинявай, забравих.
Учение и пак учение. Винаги учиш нещо. Чудесно, де да можех и аз така. Стратегия плюс мнозинство е равно на победа. Значи имаш някакъв план, а? Гърците са усъвършенствали стратегията си в продължение на 10 годишната война, а са е спечелили само с едно гениално хрумване, троянския кон. Коне ли? Аз нямам коне, нито пък хората ми разбират от тях, ние сме градски момчета. Карали са троянския кон за стените на Троя, изскочили са от търбуха му и се е превзели. Точно това ще направим и ние. Човече, гърците са си гърци, ние не можем да изтърпужим прасетата, защото те вече са изтърбушени. Послушай ме. Само следвай заповедите ми. Блейд. Горе ръцете. Провери го. Тук има ли нещо? Ууу, че хубаво. Ще видиш колко е хубаво, като си завърпиш пищал в мутрата ти. Какво има, Блейд, да не си решил днес да се правиш на комедиант? Чист ли е? Да. Свали си ръцете, преди да съм ти ги наврял в черния ти задник. Мъкай, бе. Ти имаш точно 30 секунди, Блейд. Бих искал да открия убийците на сина ви. За своите си проблеми аз ще се грижа. Ти какво искаш? Вие сте бизнесмен на кръвта, пречи на бизнеса, нали? Да. Е, аз мога да ги намеря по-бързо и по-безкръвно от вашите войници. Така ли? Да. А ти какво ще спечелиш? Обявена е награда за един от тях и аз го искам. Ти ли го искаш? Той беше моя дете кръв от моята кръв. А искаш ти да отмъстиш? Ние да не сме роднини нещо, бе. Ние не сме дори и братовчеди, защото се обличаш много странно. Какво си намислил? Защо теб трябва да натоваря с тая работа? За мен какво ще остане? Ще бъде спестена много невинна кръв, сър. Ти да не си някакъв самарянин, бе. Мистер Романо, при вашия бизнес не е за препоръчване да се трепят ченгета. Но тези животни го правят, нека да ги открия. Сега ще ти кажа какво да направиш. Ще ти позволя да се разкараш от тук и повече да не си си наврял носа в моите работи. Защото лично ще ти откъсна главата. Времето ти свърши. Най-кървавата нощ в историята на града. Впечатлен от масовото клане на 9 нью-йоркски полицаи, кметът предложи награда от 100 000 долара за залавянето на главорезите. Вдруг, свързан с този инцидент, Луис Романо, синът на мафиотския бос Марио Романо, беше застрелян в битка между две банди. Ако искаш да разбереш нещо повече за Анджело и Диаблос, дай да се срещнем след час, може би имам нещо за теб. Ако платиш добре, разбира. Стари новини не ме интересуват. Имам това, което ти трябва, но не мога да си позволя да ме видят с теб. Аз съм индианец. Така че дай да се видим при... Аз ще ти кажа къде ще се видим. Изоставения театър на ъгъла на 13 и 3. Чакаме при входа след 15 минути. Никак не е зле. Предстои ти блестящо бъдеще. Знаеш ли, баща ми обичаше да казва, че човек само веднъж има някакъв шанс в живота си. Само един. И сега дойде ред на твоя. Мога да направя така, че да останеш при нас. Станеш дявол. Добре, искам да стана дявол. Тогава трябва да го докажеш. Да се захващаме за работа. Като отидеш там, ще стоиш без да мърдаш, останалото ще оставиш на нас. Ясно ли е? Нали искаш да бъдеш дявол? Да. И ще бъдеш дявол.
закъсня. Трябваше да внимавам. Нали съм индианец? Ти си един оплашен глупак. Дай сега да вършим работа. Какво искаш да знаеш? Нали ти ме повик? Ами, Ейнджел и Диаблос вършат сумата и убийства. Това го знам вече. Къде? Какво къде? С Богом. Чакай. Добре. Ако, ако ти кажа къде се обещаваш, ти няма да ми издадеш, нали? Започвай да пееш или си тръгвам. Ще говориш ли? Сега е мой ред. Нищо няма да ти кажа. Аз съм Диабло. Хектор, ти си индианец, моето момче. Диабло само те използваха, за да прехвърлят вината върху теб. Не е вярно. Пък и да е истина, пак нищо няма да ти кажа. Не можете да ме задържите, нямате никакви обвинения срещу мен. Е, предполагам, че можем да го завлечем в мазето, нали, капитане? Ами да, нека да си поиграем на въпроси и отговори с твоя приятел. Гудман! Разкарай това пеленачи от тук. Аз не съм пеленачи. Аз ще стана дявол. Истински мъж. А не бял дебелак като теб. Не дей да разговаряш така с мен. Името ми е Ралф Ривера. Чуваш ли? Ралф Ривера. Капитан Ривера. Разкарайте го от тук. Лайнар. Айде, разкарайте го. Е, всичко наново. Той отвъртял командо, ще избие всичките ми ченгета. Че и невинни хора може да попаднат между кръстосани огън. Нещо да помогна, Ралф. Ние нямаме нужда от помощта ти. Успокой топката, детектив. Той е вярно, сър. Това е досието на Уолш. Бива си го. Бил е най-добрият и най-умният в училище. Блестяща служба във Виетнам, няколко чудесни акции и изгледа, че след това е превъртял. Какво е обяснението? Посещение на двама американски сенатори в наша база в Сайгон не е било по политически причини. Успял е да иде във Виетнам преди да го осъдят, а после се е появил в Ангола. Напуснал армията като капитан, но някакъв африкански диктатор го направил полковник. Направил няколко комисии до следващата война в Салвадор, където е правил същото, както и в Ливан. И сега е тук. Добре, да ще го спипаме. Да, но първо трябва да го намерим. Не можем да го доближим. Обградил се с тия дяблов и щом мръднем, ще офейка. Значи не трябва да се вижда, че мърдаме. Точно така. Е, ще идва на улицата да видим какво ще научат колумбийците на Инджел. Той все още е в Нью-Йорк. Гласи се голям удар. Какъв? Още не знам. Но ще разбера.
Ще бъда при Денис. Там можете да ме намерите. Добре. Усмихни се, бе. Мрази го това копале. Ще го тритам отзад. Ще успееш, не се притеснявай. Всичко с времето си. Ще го проследя. Надей така, бе. И аз се виж как изглеждаш само. Иди си от дома, вземи един душ, вземи вана, поспи малко. Аз поне ще го направя. Хайде, без това денят беше тежък. Имаш право. До утре. Много смешно. Искам да изберете 212-555-96942-341. 2341. Да, Колумбия. Номерът е 555-483. Благодаря. Банковият трансфер ще дойде от Европа. Завърших седмичния трансфер. Компенсационните ви баланси са на добро ниво. Експанзията се развива по график. След 24 часа вече няма да имаме конкуренция на тази територия. Тя ще бъде наша. Докарай колата. Хайде бе, докарай колата. Обади ли? Да. Нямаме цял ден за губене. Вземете хора, открийте тия дяволи и ги погребете. Гордея се с вас. Вие сте мои войници. Всеки ден отсичате по една глава и ставате все по-силни и по-силни. Скоро ние ще бъдем безпрекословните победители. Безпрекословните господари, несравними, непобедими. Ние сме бъдещето. Ние ще владеем грамотевиците. Новият ред ще властва над всичко. Значи искаш да си играем, а?
Я по-добре кажи, къде ти е приятелчето? Да знаеш, че ще съжаляваш, и то много, че не е тук. Кучка. Не. Първо ще те науча на обноски. Хайде. Ритми ме пак, а? Много ми харесва. Хайде де. Гадна негърка. На твое място не бих и посмял. Съжалявам, скъпа. Всичко ли е наред? Точно на време, братко. Знаеш ли, Блейд? Отдавна го очаквахме. Да. Къде е Уелман? Уелман ли? И то е едно тъпо чинге. Дето си бъхти задника всеки ден само за едната пенсия. Блейд, ако не бях аз, ти още щеше да си в управлението. Вземете му пистолет. Значи ти кучи сина ме предаде. Отдавна служа на Романо. Мръсна служба. Мръсна или чиста, каква е разликата? Аз трябва да живея, но ти... Ти си неподкупното шибано чинге. Ти обираш славата и известността. А аз, твоя биш партньор, какво получавам? Нищо. Знаеш ли, има само едно нещо, което трябва да знам за бизнеса, мистер Блейд. Когато се приближиш преклено до мен, да знам кога да те спра. Сега ми принадлежиш. Ами, Романо, не се притеснявай. Неговите момчета сега са победителите. Победители ли? Тия костелеви задници не можаха да се справят дори с Денис. О, да. Нея Майя забравихме, нали? Ти си прекалено готина за този шибаняк, бейби. Адиос. Райли. Говориш прекалено много. Хайде, Логан Блейд. Нали си уличен ловец? Thank you.
приказваш. Денис? Денис? Okay now, baby. Всичко е наред, бейби. Stay, Мънч. Стой мирен, Мънч. Yes, Mr. Blake. Да, мистер Блейк. It's okay now. Вече всичко е наред. I've got her. Тя е при мен. Congratulations. Моите поздравления. Проявихте находчивост. Оценявам го. I wanted to meet you. Исках да се запозная с вас. Now? Но сега... Now the hunt's over. Сега ловуването свърши. Застреляй кучето. Sorry, jefe. Съжалявам, шефе. Remember, man. Запомнете, на бойното поле не можете да си позволявате такива пропуски. Как си, Логан, а? Ето ни всички. Ти, аз, моите хора, твоето момиче. Хайде, арестувай ме. Арестувай ме, де. Защо не ме арестуваш, нали ме преследваш от един месец насам? Какво има? Не искаш, защото го няма кучето ти ли? Защото ако дойде кучето, ще ти пострада мацата, за това ли? Нищо лошо няма да й правим, ще бъдем добри и мили с нея. Хайде, идваш ли или как? Хайде бе, идваш ли или как? Денис, Денис, скъпа. Уолш. Уолш. Пусни я да си върви. Силно съм изненадан, че се притесняваш за една жена, приятелю. Тя е твоята слабост в случая. Тя убие с Хил. Може би и ти си войник като мен, но си го забравил. О, аз изобщо не съм като теб. Грешиш. Ние сме брати. Тая разлика е, че ти не почиташ реда и закона. Пак грешиш, аз зачитам закона. Защото аз създавам министрите и съдиите. Това е единственият начин, Блейд. Редът нещо закъса и затова аз си създадох собствен. Защото редът е ред, когато се контролира. Знаеш какво стана във Виетнам? Не, да, и аз съм бил там. Знаеш, че не ни позволиха да спечелим. Освен това, ни накараха да направим нещо повече от това. Не. Те ни провалиха. Просто не ни позволиха да спечелим. А славата... Славата ни бе отказана. И сега какво? Няма повече войни. Няма за какво да се борим. Знаеш го. Много добре, Блейд. Сега можем да се борим единствено заради себе си. Само по този начин можеш да оцелееш. Глупост. За теб може да е така, но не и за мен. Това са последствията от силата. А аз съм силен. Може и да си силен с тия два автомата зад гърба си, но не съм сигурен, че ще е така, ако останем само един срещу един, с голи ръце. С голи ръце. Разбираш ли какво искам да кажа? Опитваш се да ме предизвикаш? Ще приема предизвикателство. Може пък и да го използвам, за да се присъединиш към нас. Вероятно, бих могъл да променя светогледа ти. Може и да приема предложението, само пусни Денис. Става ли? На мен ми трябва нещо много повече от думата ти, за да я пусна. Тази жена не значи нищо за мен. Ейнджел я иска. Ако си свърши свестно работата при акцията тази вечер, ще му я дам. Но ако се провали... Влез. Всичко е готово, шефе. Браво, Енджел. Беше ми приятно да си поговорим, Блейд. Защото аз не искам да те убивам. Няма ли да го похарчиш? Добре, аз ще се погрижа за него. Не. Трябва ми жив. Единствено той от присъстващите знае какво имам предвид. Ще те свърша още сега, Логан.
Искаш да ме свършиш ли? Давай, хайде, свърши ме. Защото ако наистина го направиш, той е твой помпозен лидер, ще ти пререже гърлото от едното ухо до другото. Той ли каза така? Е, той няма да ми трябва вече. Това е един тъпак, който говори само за шибаното минало. Той изобщо не ме интересува. Интересува ме утрешния ден. Той ме мисли за тъпак, ама ще види кой е тъп в случая. Ти си, бъди сигурен. Ще ида при Романо тая вечер и ще го вдигна във въздуха. Така ще направя. Харесва ли ти? Мечтай си, колкото си щеш. Имам големи планове и за твоята кучка. Точно така, бейби. Енджел, разкарай се. Разкарай се от нея. Hey, Angel! Angel, stop it, man! Престани, чуваш ли? Ще ти позволя да погледаш при да те пречукам. Разкарай се от нея! Ще се видим по-късно. Пак ще си поговорим. Спокойно, бейби. Няма страшно. Знам. Съжалявам. Именно на тази вечер посветихме цялото си обучение. Сега е момента да покажем силата си, да покажем мощта си. Нали ви казах, че ще се покрием със слава, също като Александър Велики. Да живее нощта на смъртта. Не разбрах за какво си говориха тия кучета. Нито пък аз. Трябваше мен да изпратя, за да се оправя с тях. Тепли, и какво щеше да направиш сам? Можеше поне да опитам. О, ние не практикуваме така, ние не действаме сами. Щяхме да им спратим цветя. Какво ще кажете? Получихте известието, нали? Дон Марио. Позволете ни да ви изкажем съболеснованията си за преждевременната смърт на вашия син. Благодаря ви. Две големи загуби за една година. Колко жалко. Първо баща ви, а сега и синът ви. Благодаря ти, приятели. Господа, оценявам вашата загриженост. Както и верността ви през всичките тези години, към баща ми и към самия мен. Но повече не можем да позволяваме подобни неща. Особено пък в нашия бизнес. А сега? Сега ще се позабавлявам малко с мадамата ти. Не я докосвай. Чуваш ли какво ти казвам? Остави я на мира. Остави я. Изненада. А сега срежи въжетата. И без глупости. А така, добро момче. Сега хвърли ножа. Здрасти. Спокойно, бейби. Копеле, можеха да ни убият, Логан. Денис, наистина съжалявам. Съжаляваш ли? Скъпа, просто той е тук, разбра ли? Ще се обадя на Дейз. И сама мога да се пази. Трябва да ги спра. Обещавам, че когато всичко свърши, ще измислим нещо по въпрос. Наистина. Ето. Вземи това и чакай Дейз да дойде. Нали? Това е краят, Логан. Съжалявам, бейби. Честен дум. Аз също.
И изглеждаше пак сме сами партньоре. Само ти и аз. Дейз? Логане. Направи ми една услуга, брат. Прибери Денис от адвентистската църква на Edge Street. Сега не мога да ти обяснявам, но изгледа, че този път наистина здравата оплесках. Благодаря ти. Добре, кой иска да купим по нещо? Хайде да купим. Хайде. Чакайте, никой никъде няма да ходи. Работа ни чака. Докато те си приказват, ние ще стоим тук и ще си гледаме работата. Господа, събрах ви тук тази вечер, за да обсъдим един сериозен проблем. Проблем, който се отнася не само до нашия бизнес, но и до нашата страна. Този проблем се нарича Дявол. Тие шибани чужденци. Идват в страната ни, идват в нашата страна и ни се перчат. Вместо да си стоят в проклетата джунгла и да ни хранят, те се опитват да ни стикат. В този случай човек има два изхода. Или да ги захапем, или да ги издухаме. Дай лънче, Рони. Пушенето е вредно за здравето. Кой е той подяволит? Кой е той луд негодник? Прегрупирай се. Войници мои, наш е утрешния ден. Александър Македонски е имал 15 000 кавалеристи срещу цар Дарий с 250 000 пехотинци, стрелци и конници. Той е пробил срещу стократно превъзхождащ го противник и е спечелил битката при Арабела. Днес ние спечелихме битката за Нью-Йорк. Утрешния ден е наш. Ейнджел, идваш ли или как? Сега е момента. Искам го жив. Имам лошо предчувствие. Дай да повикаме. Добре. Даже много е добър. Казвам ти, имам лошо предчувствие. Давай да се махаме от тук. Мисля, че трябва да се разделим. Какво ще кажете, полковник? Не понасям недисциплинирани. Както кажеш, тук всичко свърши. Тръгвам се. Ще бъда в скривалището. Чули ме, Блейд? Ще дойде.
Идваш ли или как? Не ме предизвиквай, този път наистина ще ти пръсна мозъка. Ти май нещо не си разбрал, Ейнджел. Казах, че го искам жив. Жалко, че не можем да бъдем на една и съща страна, Блейд. С мен би могъл да забогатееш, а ти да ме направиш по-силен. Виждаш ли, ти превръщаш всички в мъртъвци. Не е вярно. Аз си гледам работата и правя всичко възможно и другите да си я гледат, но ти не можеш да се подчиняваш. Та вечер аз ти повярвах. Докажи ми, че съм бил прав. Избери оръжието. Mano a mano. С голи ръце. That's my favorite form of това е любимият ми начин. Good. Добре. Аз ли съм лук? Разправят, че и Наполеон е бил лук. А той просто е бил диктатор, Блейд. Знаеш ли какво значи това? Книгите го наричат предател. Но той е бил най-великият пълководец. Това е самата истина, Блейд. Знам го със сигурност. Това е любимата ми война. По-добре е било да остане жив. Той е спечелил много битки. Тайкандарока, остров Таякора, Саратога, Блейд. Забавно. Не се сърди, Блейд, но ако не свършим, не ми оставаш никакъв избор. Последен шанс ти давам, Блейд. Хайде, стига глупост. Ти трябва да бъдем приятели, Блейд. Ще ми липсваш. Да, но аз не мога да кажа същото за теб.
Чупи ми носа, бе. Браво, так му няма да го врежда, ето не ти е работата. Бях хубав, а сега стоя щупен нос. Уморен съм, гаджето ми е бясно, заето си загубих времето да те преследам, а ти... Ама ти ми щупи носа. Оправи го. Колко си безсърдечен, да. По-добре ме уби, защото там няма да се върна. О, това би било прекалено лесно. Освен това, там където има дим, значи има и огън. Така че няма да се отървеш толкова лесно. Влизи вътре. Добро момче. Знаеш ли какво? Колкото повече опознавам хората, толкова повече оценявам кучето си. Ще те убия, да знаеш. Маквай, да вървим, манече.